Всеки човек с хронично заболяване на сърдечно-съдовата система и на дихателната система е потенциално изложен на по-голям риск, ако се зарази с коронавирус. Това заяви заместник-министърът на здравеопазването Светлана Йорданова в предаването «Политиката на прицел» по телевизия СКАТ. Йорданова напомни, че светът не познава по-заразно заболяване от COVID-19 и призова гражданите да спазват мерките на щаба. Всеки човек с хронично заболяване на сърдечно-съдовата система, на дихателната система е потенциално изложен на много по-висок риск, отколкото млади и здрави хора. Но нека не забравя, че те имат родители. Според заместник здравният министър, светът не е бил подготвен за коронавируса. Европейския съюз показа, че не е подготвен. Световна здравна организация не успя да отреагира навременно на ситуацията, която изникна. Йорданова коментира темата за броя на апаратите за обдишване. Ние имаме 980 апарати за обдишване, което означава, че на този етап 980 души, които ще изпаднат в тежко състояние и имат нужда от интензивна грижа и реанимация, те ще бъдат обгрижени. Независимо от това, системата се подготвила и вече се организирала в това да може да закупи допълнителни апарати, което означава, че дори преди началото на кризата ние сме имали в това по отношение на интензивните легла, по отношение на апаратите за обдишване, по отношение на болничните легла като цяло или броя на лечебните заведения, ние се нареждаме буквално след Германия. Критиките към българското здравеопазване в този случай са незаслужени, заяви още Йорданова.